Здравейте, скъпи приятели! С вас е Стояна, Академия Щастлив живот. И днес е една много интересна тема – как да повишиме нашата увереност. Защото скоро започва моето хитово обучение «Аз съм самогъж». Много от вас, всъщност десетки хиляди, вече притежавате моята книга, но е много по-ценно да се запишете на моя курс. Защото на курса «Аз съм самогъж» вие след него придобивате изключително голяма сила, вътрешна опора, започвате да целеполагате и да постигате вашите цели. Ще ви пуснем отзиви да видите. Но този курс са го минали хиляди хора и всички имат невероятни резултати. Така че добър вечер на всички. Напишете ми добър вечер, Стояна, откъде ни гледате, но ще се радвам да имаме общуване с вас. Темата днес е как да придобия по-голяма увереност в себе си. Тъй като знаете, че всички ваши резултати, които вие имате, са на базата на това, доколко вие обичате себе си, приемате себе си и най-вече доколко аз вярвам в себе си. Защото представете си една личност, която вярва изключително много в себе си. Дори в околната среда хората да критикуват, хората да осъждат. Човека, който вярва в себе си, той ще намери правилното обкръжение. Човека, който наистина цени и вярва в себе си, винаги ще намери начин тази негова висока стойност да я даде на обществото. Добър вечер на всички! И следователно да получи срещу това, което дава равноценен обмен. За съжаление, аз наблюдавам, че много над, примерно да кажа, 80-90% от българите дълбоко не вярват в себе си. Има също и такова нещо, че понякога, когато ние сме много комплексирани, ние всъщност проявяваме навън едно излишно самочувствие, което не е уверено за себе си. Значи, ако видите човек, който се държи прекалено много демонстрира аз, имайте едно на ум, защото самочувствието може да бъде три вида. Единия вид самочувствие, това е ниското самочувствие. Вие познавате хора с ниско самочувствие, които имат много качества, обаче не могат да ги заявят. Който иска като професионалист да се заяви, в момента пуснахме курса «Експерт за милиони», заповядайте. Нормалното самочувствие означава аз знам какви са моите качества, знам какви са моите силни страни. Нормалното самочувствие аз всъщност оценявам себе си по правилен начин. Но има и малък процент хора, аз наистина рядко съм срещала такива, но има такива хора, които прекалено високо оценяват себе си, т.е. нямат необходимите качества, знания и нямат необходимите ресурси, но прекалено много аз, нали, доказват се непрекъснато, те са най, те са вся, те са все. Това е прекаленото самочувствие. Нали? Тук говорим сега за хора, които имат ниско самочувствие, как да го изравнат. Хората, които имат, демонстрират прекалено голямо самочувствие, те също би трябвало да са ни клиенти и да се замислят, защото аз съм много за реалистичното и критично мислене. И понякога ние имаме такова като изкривено огледало, т.е. ние не си даваме сметка, всъщност наистина имам ли реални качества, аз имам ли реални дадености, това, което аз продавам на хората, тях наистина дава ли им стойност, интересува ли ги, аз давам някакви неща за много пари. Тук има такъв конфликт, но това са много малък процент. Също така, тук непрекъснато в момента има някаква култура, всички са нарциси. Аз ако страдам в любовта, това не значи, че аз съм жертва и не се държа правилно. Това значи, че моят партньор или този човек е нарцис. Даже книги се написаха. Искам да ви кажа, че само 5% от световното население са нарциси реално. Другите хора просто отразяват това, че вие сте в жертвена позиция и не носите отговорност за собствения си живот. Добър вечер на всички. Днес ще говорим на много интересна тема – как да повиша своята увереност. Казахме, че започва уникалния ми курс «Аз съм всемогъщ» само след няколко дена. Курса е прекрасен, вътре има 30 видеа, които са животопроменящи. Имате практики с великолепната Жени, 10 или 12 часа с нея, защото когато имате практика с ментор, вие всъщност тези техники, които давам, може да ги отработите. И аз съм човек-практик. Още по време на курса вие променяте вашите мозъчни сценарии, започвате да
реагирате по различен начин. Добър вечер на Злати Шаркова. Злати, ще ни липсваш на Тайланд. Ние така сме свикнали с тебе да пътуваме насякъде. Бързо оздравяване ти пожелавам. Който иска за Тайланд, може да се запише в последния момент. Здравейте на всички! Сега, обявявам на живо, ще имаме срещи, които са безплатни. Започва нашето национално турне. На 18 май ние ще бъдем в София, в НДК. Поли ще пусне линк, може да се запишете. На 19 май ще бъдем в Пловдив, също може да се запишете, може да си купите книги. Темата ще бъде лична сила и самочувствие. Безплатни срещи обявяваме. Който иска, може да дойдете само да се запознаеме и да чуете лекцията. Не е задължително да купувате нищо, но е задължителна регистрацията. Освен това, ще имаме срещи на живо, мисля, че бяха на 8 юни в Бургас и на 9 юни в Варна. Така че тези 4 срещи ще дадат старт на нашото национално турне. Така че който иска, може да напишете за кой град ви интересува. Ние ще ви пуснем линк, за да се регистрирате за нашите безплатни срещи. Ще бъде за самочувствието и личната сила, тъй като на мене това ми е основната тема и мога да ви предам уникални знания. Може да си купите и книги с намаление. Няма да давате за доставка. Изобщо прекрасен повод за да се видиме и да празнуваме. Лайф на пари е точно така. Айтен, който ме вижда, знае, че това е на пари, на изобилие. Добре. И Злати казва какъв късмет, лайф на много пари. Да, който ме хване на лайф, вие знаете, че после поне една седмица ви се случват чудеса. Аха, пак да те фана на живо, значи пари и любов, точно така. Сега, вече ви казах за националното турне, казах ви, че сега започва курс Аз съм се могъщ, се включвайте, курса Експерт на милион, ако не може да изкарвате много пари от вашата експертност. Курса за душата може да се включите. Сега ще имаме такъв курс, който се казва интуиция. Той е как аз да лекувам себе си, как да чета квантовото пространство и аз да разбирам дали нещата, които ми се предлагат, са за мен или не. За ясно виждане, чуване, ясно усещане, за сензорика ще бъде този обучителен курс интуицията. Варна. Добре, пишете. Значи София ме среща, Варна, Пловдив и Бургас. Който иска, пишете. Първото нещо, което вие трябва да на пари, вие трябва да разберете, е, че не трябва да се сравнявате с другите. Защото ние, още от деца, всяко едно дете, което се ражда, то знае, че е съвършено и знае, че е родено за велики дела. Поне аз като бях дете. И между другото, всичко, което съм искала, на мен е любим персонаж ми беше Пипи Дългото чорапче. Тя беше такава, много е пътувала. Даже аз съм ви казвала, че отпред имам две череши тук в двора, защото тя ми е любим персонаж и аз някак си още продължавам да изживявам Пипи Дългото чорапче. Но исках много да съм писател и в момента аз разбирам, че на 100% съм сбъднала моите детски мечти. Напишете в коментар вие какво искахте да бъдете като дете, като професия, как се виждахте вие, защото много често се оказва, че хората в последствие всъщност потискат детските си мечти. А децата са много по-близко до Бога и това, което вие сте си представили на 4, 5, 6, 7 годишна възраст е много важно, защото душата никога не прави грешки. Вие най-вероятно знаете кои са вашите силни страни. Здравейте! Откакто ви следя, постоянно ми се случват чудеса. Благодаря. Много се радвам. Целият въпрос е, че ние, когато започнат да ни социализират, вече знаете, че детето на 7 годишна възраст е сравнително, вече знае мама и татко какво ще кажат по основните житейски принципи. И когато детето започне да се проявява в социума, така е направена тази матрица социална, че нас ни кара ние чрез конкретни чувства на срам, чувство на страх, чувство на вина, чувство на агресия, нас са ни сравнявали постоянно с другите. Виж там Пенка, Генка, Драганка, Иванка, те имат шестици, ти нямаш. Виж на дъщерята на еди кой си, как е, сестра ти, брати, колко от вас са ви
непрекъснато сравнявали като деца. Искам да ви обясна, че когато ние сме се сравнявали като деца, това никога не е било в наша полза. Тоест в много малък процент е било в наша полза. И в един момент ние свикваме някак си да се сравняваме непрекъснато с другите. Обаче това сравнение, замислете се доколко е във ваша полза. Когато вие се сравнявате с някой, вие се сравнявате с хора, на които не им знаете жизнения път. Вие не знаете на този човек какво му е струвало той да бъде суперзвезда или да бъде 50 кг или да е в това семейство. И от тук идва никога не се сравнявайте. Сравнявайте се единствено с себе си. Защото колкото повече внимание ви обръщате на другите животи, вие проживявате тяхната съдба, а не живеете вашия живот на вашето място в системата. Добър вечер на всички. Така че ако искате да вдигнете вашата самооценка, просто се сравнявайте с себе си. Преди 2 години, 5 години, 10 години. Не се сравнявайте с другите хора, защото те имат друг кармичен път, те имат други генетични дадености, те имат друг живот. Просто не е релевантно това вие да се сравнявате. Въпреки че за да оцелее човешкия вид, това е абсолютно нормално. Ние да искаме да се сравняваме, да подобряваме живота си. Защото ние ако не виждаме другите, например, какво са постигнали, ние няма да знаем, че това нещо е възможно. Затова вие го гледайте, обаче с широко отворени очи, с възхищение, а не с завист. И ако се сравнявате, просто гледайте го като някакъв път, по който ние да израснеме. Здравейте на всички! Пуснете ми сърчице или плюсче, ако го разбирате. Искам да съм фризьор и това работи в момента. Браво, Роси! Напишете какво сте искали да работите като дете и дали в момента го практикувате. Аз винаги съм искала да бъда писател, винаги съм искала да говоря на публика, хората да ми се радват, да ми пляскат и в момента това е за мен истина. А вие напишете. Фризьор, добре, здравейте на всички! Така, значи първото нещо е ние да не се сравняваме с другите, защото от това, че се сравнявате, вие единствено губите. Вие много рядко сте печеливш в сравнението. Въпреки, че аз съм забелязала, че мъжете, те се раждат с корони. Мъжете, например, много по-често се сравняват с някой, който е по-зле от тях в определена дейност. А ние, жените, винаги търсиме от цялото заведение, ще се огледаме точно в жената, която е по-красива или по-стройна или по-млада от нас. А мъжа винаги ще погледне там, където, например, човека не е толкова развит като него в определена дейност. Така че има какво да научим от мъжете. Аз много често казвам, че те са родени с по една корона. Работя точно това, което съм искала. Браво! Аз исках да съм лекар и станах икономист. Ако сме забравили какво сме можели да бъдем, попитайте се сега и ще разберете. Втора точка. Учител, и сега съм благодарна, аз съм най-добрият учител, благодарение на аз съм всемогъщ. Благодаря ти, Евелина, сега започва курса, така че може да се присъедините. Това е курса, който ще ви даде крила. Исках да съм учителка по математика, аз съм инженер. Ми то е близко, ти работиш с числа. Просто дайте си такава равносметка. Какво съм искал да бъда и да работя като дете? Защото детето е много по-близко до Бога. Когато вие сте били малко дете, вие сте ги нямали всичките тези сравнения, срама, вината, виж като кой си, нали така. В началното училище бях посредствена ученичка и в гимназията до този момент постоянно искам да съм перфектна, да съм най-добрата и се съревновавам. Милена Илиева, това разбираш ли, че тебе те ограбва? Ти няма защо да се сравняваш. Ти вече си перфектен елемент в системата на живота. Господ никога не прави грешки. Вие си мислите, че сте някакъв елемент, който не е идеален. Това изобщо не е така. Шанса вие да се родите е 1 към 7 милиарда. Вашия баща е произвел сперматозоиди, но най-добрия всъщност е спечелил. Тоест, вие вече сте се родили като победител. Пуснете ми сърчице или плюсче, ако го разбирате, че шанса да се родите е много малък, но вие сте се родили.
което означава, че вече сте надарени с всичките най-добри качества. И не е необходимо да се сравнявате. Аз на това уча моите студенти в Аз съм се могъш и в Архитект на живота. Ако не сте ги минали двете обучения, вземете си ги. Това са базови за моята школа. Но искам да разберете, че вие сте перфектен елемент в тази система. Вие вече сте перфектна майка, вие вече сте перфектен партньор, вие вече сте перфектната жена. Просто трябва да го осъзнаете и да го подобрите. Никой никога няма да се роди и да бъде по-добър от вас. Естествено, винаги има по-млади, по-красиви, хора с повече степени, с повече награди, но никой никога няма да се роди точно да бъде като вас. Вашата уникалност, вашата идентичност, това трябва да празнувате. Не да се сравнявате и да се опитвате да бъдете като някой друг, защото по този начин вие губите себе си. Пуснете ми сърчице или плюсче, ако го разбирате. Никой никога няма да бъде като вас. Вие сте уникален, вие сте единствен. Всички планети, всички случайности са се събрали точно вие да се родите в тази конфигурация, в която сте. И аз искам да го празнувате, и аз искам да го разбирате. Добре. Втора точка е да не критикувате себе си. Защото, скъпи приятели, вие много често изпадате в такова състояние, че сами за себе си сте си най-големия обвинител, най-големия критикар. Вие самите отвън нямате толкова много врагове, колкото имате враг вътре в себе си. Много често тези гласове те не са ваши. Ако ви попитам чия гласа в моята глава, на 90% ще ми кажете моята майка или моят баща. Тоест вътрешният родител на вас ви дава този критичен глас. И това нещо също работим на Аз съм се могъш. Искам да разберете, че вие самите, ако не съдите себе си толкова строго, вие ще живеете един фантастичен живот, защото вие вече сте идеалният елемент в системата. Това го забравете, тук чета коментарите. Това го запомнете от мене. Най-накрая ви хващам на лайв. Да, това е на пари и на любов. Добър вечер, Стояна. Толкова се радвам на срещите, уникални лайфове и знания. Да, благодаря. Каня ви на живи срещи с мен и моя екип напълно безплатно. На 18 май сме в София, на 19 май сме в Пловдив, на 8 юни сме в Бургас и на 9 юни безплатна среща в Варна. Може да си вземете книги от нас с намаление, ще имаме лекция как да имам високо самочувствие и да върна личната си сила. Безценни знания ще ви дам на живо, ще се запознаеме, ще се поздравиме, така че заповядайте, хванахме на живо, да. Исках да стана певица-музикант, станах икономист. Даниела, започни да изразяваш себе си или в караоке, или с запиши на актьорско майсторство. Никога не забравяйте детските си мечти, защото вашите детски мечти всъщност са това къщче, което Бога ви е дал, за да ви напомни вие къде сте. Къде в София? Ние ще пуснем линк да се запишете. В София беше в НДК. Това е в бар Singles. Ще бъде от 14 часа ли беше? От 16 часа ще бъде в бар Singles. Ще ви пуснем линкове. Който иска София, Пловдив, Бургас и Варна, напишете, ще ви пуснем линк, за да се запишете. 8 юния на пари, да. Всеки ден с нас е на пари, на любов и на късмет. Просто правим безплатна фен среща с мен и с моя екип, с лекция, отново безплатна. Всички ме питат защо правя безплатни събития, защото аз искам да ви давам. Вие имате какво да вземете от мен, може да се, да се запознаем. Ако имате ваша книга, донесете, аз ще я подпиша. Нямаме ограничения, безплатна е срещата, но местата са ограничени. Над 200 човека не могат да влязат, така че трябва задължително да се регистрирате, защото над 200 човека няма да ни пуснат в заведенията. Нали? Аз не мога да наемам концертни зали безплатно. Добре, продължаваме нататък. Значи много важно е да не критикувате себе си. Много важно е да не да осъзнавате, че гласовете, които ви критикуват в главата, това не сте вие. Това е всъщност вашата майка и баща. Или може би някакви фигури, може да е някой учител, може да е баба ви, някакви значими фигури във вашия живот. Така. И продължаваме нататък. Третото нещо, това е всъщност, за да имате вие висока увереност в себе си, вие трябва да простите и да забравите. На всички от нас са ни се случили
някакви негативни опитности. Съгласни ли сте? Обаче, всъщност това, което трябва да направим, е да погледнем на тази опитност като на един урок. Защото вие, ако нямате така наречените негативни опитности, вие всъщност няма да растете и да се развивате. Представете си един, например, съвършен свят, в който всички са еднакви и няма грешки. И точно в този съвършен свят ние не може да израснеме, не може да разбереме какво ни харесва и какво не ни харесва. Пуснете ми линк за Бургас. Ще пуснем линк. Аз никога не съм харесвала да работя счетоводство. Прекалено скучно е до мен, но прекарах. Каквото искате може да работите, просто ако не работите това, което сте искали като дете, просто запишете се като на хоби. Или елате при нас на MBA, това е международно призната степен за бизнес администрация, Master Business Administration. В момента над 50 човека се регистрираха само за 10 дена. За 3500 лева ние ви даваме вътре 12 обучения, значи по 200 и няколко лева на обучение, и взимате диплома от Чешки университет. Вътре има констела, бизнес констелации, коучинг, бизнес коучинг, академия за треньори, как да влияя, как да напиша книга, 12 уникални обучения. Така че ако не знаете на къде да тръгна, вътре има бизнес академия, маркетинг, всичко. Просто запишете се на това обучение, може и разсрочено да го платите за една година. Хванахте на живо, добре. Добър вечер на всички. Значи, много е важно да простите и да забравите, защото вас, ако, например, ви преследват тези травми от миналото. Кой какво ви е казал, какво се е случило преди 20-30 години. Вие не може да живеете в състоянието тук и сега и аз съм щастлив. И вие ограбвате не само вашето настояще, вие ограбвате времето с вашите деца, вие ограбвате времето с вашия любим партньор, вие ограбвате себе си, защото всеки път действате от състоянието на малко дете, а не действате от състоянието на ресурсния възрастен, който вижда възможности навсякъде. Добър вечер на всички. Пуснете ми сърчице или плюсче, ако разбирате, че най-важното нещо е вие да разберете какво се е случило във вашето минало, да простите, не да забравяте, да простите и да погледнете по нов начин, че това всъщност е една опитност, която мен ме кара да израствам. Погледнете ли по този начин на вашето минало, вие започвате да изграждате ресурсно минало. А когато изградите ресурсно минало, вашето бъдеще става изобщо безгранично. Вие виждате само и единствено възможности. Това е една много голяма крачка към повишаването на вашата увереност. Защото ако не може по правилен начин, реалистично да погледнете на травмите от миналото, майка ви е казала нещо, някой е реагирал, учители, там бивши приятели, приятелки, ако вие през техния поглед гледате на себе си, искам да разберете, че това е изкривено, това не е правилно и вие навреждате на вашето настояще и бъдеще. Запитайте се доколко аз критично и реалистично гледам на моето настояще. И вие ще разберете, че вашето минало много често ви контролира. Вие ставате заложник. Ако искате това нещо да го ограничите и да го преработите, каня ви на нашия курс по констелации. Може да напишете констелации, ще ви пуснем линк. А който иска да работи за самочувствие, след 5 дена започва феноменалното обучение «Аз съм самогъщ». Вече десетки хиляди си купиха книгата, но всички чакат това обучение, защото моите лекции заедно с живите срещи наистина трансформират живот. Така че простете. Така, Стояна, здравей на лайф, най-добрите обучения, аз съм в школата, аз съм самогъш и аз съм архитект. Трансформация голяма и знанията за системите е безценно. Благодаря, аз наистина се чувствам като архитект. Абсолютно създаваме, където има безкрай възможности. Да, ето вижте Дорис Иванова какво е написала. Просто запишете се на двете обучения. Аз съм всемогъш, който го е минал, запишете се на архитект на живота. То започва, мисля, че на 5 май. Така че двете обучения са задължителни. Това е основата на моята школа. Тези обучения трябва да струват над 1000 лева. Аз ги пускам за 100 лева, за 30 лекции вътре с практически занимания. То реално е без пари. Вие просто без пари вие трансформирате целия си живот. Светла каза, обучението е топ. Благодаря на всички. Продължаваме нататъка. Следващото нещо, което е много важно, е да се научите да не общувате
с негативни хора. Защото негативният ум никога няма да има положителен живот. Поснете ми сърчице или плюшче, ако разбирате, че там, където вие вирете в среда, която е пълна с негативни хора, вие положителни промени във вашия живот, във вашето съзнание, във вашето обкръжение не може да внесете. Вече съм ви казала, представете си един буркан с кисели краставички. Вие може да сте най-свежата краставичка. Ако я сложите вътре в буркана, тази краставица за един ден се вкисва. И не, че тя е лоша, не, че не е свежа, просто такава е средата. Това е толкова важно и толкова ценно, но много хора не го осъзнават. Ако вие ежедневно общувате с токсични хора, негативни хора, които само мърморят, искам да ви обясня, че вие ако не вземете мерки, колкото и да искате да сте позитивен, вие ще станете част от тая общност. Вече знаете формулата на успеха от Томас Леонард е, че ние всъщност само 10% от нашия живот, ние го формираме на базата на знанията и на качествата, които имаме. Значи само 10% от финансовото ви благополучие, от вашето щастие, зависи от това вие какви знания имате, какви способности имате, колко сте образован човек. 40% се дължат всъщност на вашето обкръжение, защото тези хора всъщност влияят на следващите 50% на начина ви на мислене. Представете си, вие живеете в токсична среда и вие му обявявате на тези хора, например, аз сега ще правя бизнес. Тези хора ще ви кажат, бизнес в България не може, еди кой си фалира, точно на тебе няма да се получи. Разбирате ли, тези хора просто, даже правен такъв експеримент, такива раци ги върят в вода, в реала вода. Единият рак, като се опита да излезе, другите го дърпат надолу. Е, точно това се получава. Затова... така, има поговорка, скъв се събереш, такъв стаж, точно така, Наде. Тук ме питате какво, ако работиш с такива колеги. Вижте сега, вие не може да изгоните вашия мъж веднага, нали така, колкото и да е токсичен. Не може да изгоните вашата майка, вашите деца или цялото обкръжение. Но вие може да се включите в позитивни общности, например нашата VIP група, в която винаги имате положителна подкрепа, в която винаги имате мен като ментор. Сега в момента е намалена на 580 лева за цяла година. Получавате 200 видеа за лична трансформация, 2 срещи с мене по лични казуси за вас на месец и една среща с жени. И тази общност винаги ще ви подкрепи и ще ви дигне вибрациите. Това е много-много ценно. Затова, дори да се намирате в такава общност, просто влезте в позитивни общности. Имаме и безплатни, но разбира се, в нашата VIP група положението хората в момента апартаменти си купиха, повишиха ги в работата, направиха бизнеси, направиха нови продукти, родиха деца, имаме бракове. Толкова много положителни промени има, сега ще имаме на 13-ти парти. За съжаление, ресторанта не стига над 100 места. Следващия път трябва да вземе още по-голям ресторант за Коледа, но ние сме невероятна общност. Така че, който иска, ще пуснем линк за VIP групата. Напишете VIP група и ще ви пуснем линк. Може и разсрочено да влезете. Имате над 200 видеа, съвсем различни на различни теми, мои авторски. И освен това имате живи срещи с нас. Вече знаете, че ако искате да си запишете среща с мене, това е между 500 и 1000 лева. А във VIP групата може да се срещнеме и всеки месец да обсъждаме ваш казус. Така, поздрави от Милано. Благодаря ви, скъпи приятели. Значи, много е важно да не общувате с негативни хора. Ако не може да ги изключите, поне намалете общуването, бъдете на вашето място в системата, дръжте се с достоинство и си създайте среда, в която има позитивизъм, в която хората ви подкрепят, в която вие може да растете. Знаете ли колко ми е приятно, когато на тези награди, ето сега пак са ни поканили на едни награди за май месец, и аз отивам с хора, които са от нашата VIP група, защото те просто дорасват до моето ниво. Ние говориме, консултираме се, хората преодоляват такива травми, там правиме дори констелации. Хората наистина израстват, не само материално, не само, че оздравяват физически. Хората, когато вие сте в позитивна среда, това е като едно растение, си представете. Ако почвата е лоша,
Ако почвата е лоша, в тази почва, ако искаш най-качественото семе за сади, ако това е пустиня, нищо няма да излезе. Обаче, ако почвата е плодородна, каквото и да посееш от него ще порасне. VIP група, добре. Пишете VIP група, ще ви пуснаме, може да се включите и на разсрочно плащане. Но тя се казва Библиотека от знания, точно за това, защото вътре, аз ви казвам, имате 200 видеа, имате безплатни 10 маратона, имате толкова много знания, вие за една година няма да сте същия човек. Представете си положителна среда, мене като ментор за 580 лева на година, жени като ментор, винаги ви подкрепяме, живи срещи, онлайн срещи. Разбира се, че ще се промените. И когато всеки ден цялата група, примерно 300 човека, ви напишат «Вярвам в тебе, ти ще се справиш, благославям те», дали вие няма да се почувствате по-добре? Така че, който иска, напишете ви в група, за да продължиме, че много голям списък съм ви подготвила тук. Следващото нещо, което трябва да направите, е вие да правите това, което вие обичате. Колко от вашия живот вие посвещавате всъщност на себе си? Доколко вие сте най-ценният човек във вашия живот? Много от вас на нашите срещи, аз виждам, всичко правите за вашите деца, браво за което. Всичко правите за вашия партньор. Удовлетворявате вашите родители, живеете заради вашите приятели, живеете заради вашите колеги. Живеете, какво ще кажат хората, кой ще ви каже браво, лелеви, чичови, всичките. А вие къде оставате? Къде са вашите лични ресурси? Защото аз съм ви казала, че вие трябва да сте най-важния в системата аз. След което партньора, децата, родителите и след това всичко останало. Ти винаги си ми в акъла, когато колегите мърморят, аз си казвам Стояна каз да не се мърмори. Точно така. Точно така. Няма да мърморите и да се оплаквате. Даже може да си направите такова предизвикателство, 30 дена без да се осъждате и без да критикувате. Здравейте на всички, ето Данай в нашата VIP група. Най-доброто е тук, точно така, Карамфила, изпращам ти целувки, благодаря. Значи, най-важното е вие да правите това, което обичате. Вече съм ви обяснила, че трябва минимум 30 до 50% от всичките ресурси да ги давате на себе си. Време на себе си, пари на себе си, енергия на себе си, информация на себе си и чак след това, когато сте изобилен, да давате нататъка по веригата. Да давате на партньора, да давате на децата, да давате на родителите и да давате на познати и на непознати. Пуснете ми сърчице или плюсче, ако го разбирате, защото вие, когато сте в минус и се опитвате да дадете, ама вие не сте си дояли, вие не сте си доспали, вие нямате елементарни условия, обаче аз съм длъжен да спася еди кой си, вие давате от минус, хората свикват, че могат от вас да изтискват ресурси и в един момент почват да ви се сърдят, когато вие не го дадете и вие сте вече на крайния минимум. И тук кой е виновен? Не са виновни хората. Вие сте виновни, защото не сте си сложили вашите лични граници. Точно това учиме на обучението «Аз съм всемогъщ», който иска да напише, ще му пуснем линк. И разбирате ли, когато никой не ви е виновен, значи толкова жени консултирам и ми казват, този мъж ми зее най-хубавите години от живота. Аз заради него. А мъжът и вече е с трета жена на четвърти остров. Разбирате ли? Аз, вика, му дадох най-големите години, най-хубавите години от живота ми. Кой те карал? Ти трябва да влизаш във връзка заради себе си. Ти трябва да отиваш на среща заради себе си. Ти да изкараш добре. Не да изкарваш някой след време виновен, че ти си му дала, пък той не го оценил. Пуснете ми сърчице или плюсче, защото много са зачестили такива случаи. Аз заради децата им, аз на майка ми. Ма никой не те е карал. И след време вие ще плачете за това, че сте дали много ресурса, а никой не ви го оценил. Разбирате ли, имате ли вие такива познати? Цял живот за децата, цял живот се жертва. Кой го е искал от тебе? Някой да ти е казал, ела, се жертваш за мене цял живот. Няма такива случаи. Но вие се сърдите и вие обвинявате и вие влизате тук в жертвата, вместо да влезете правилно в отношенията, като аз първо трябва да съм доволна, аз да съм в ресурси след това да давам и да взаимодействаме правилно. Разбирате го това, надявам се, защото много хора пропиляват живота си, какво ще кажат хората и да сбъдват чужди мечти. Даже ние си го
измисляме то човек какво би искал. Значи, вие ако не сте попитали вашия партньор какво иска и той не ви го е казал, вие не може да предполагате. Той може би иска петстепенно блюдо, а човека може да иска нещо друго, просто да седите и да си говорите. Така, изваждаш ме от простотията, в която съм затънала и го осъзнавам. Благодаря ти, аз благодаря. Това е много ценно, защото ние сме много склонни да обвиняваме другите, нали така? Бъдете честни и си го признайте. Кой от вас обвинява другите? Шефа ми е виновен, че не ми дига заплатата. Добре, а ти що не отидеш на друго място или защо не си направиш бизнес? Мъжът ми е виновен, защото цял живот всичко на него съм му давала. Да, да, ама той искал ли го от тебе? Той ли ти го е казал, ела, цял живот ми давай всичко на мене? Това, че вие не сте реализирани, не може да обвинявате другите. Вие някак си прехвърляте отговорността. Това е много важно и това го отработваме на архитект на живота. И е много важно сега да се запишете на обучението «Аз съм всемогъщ». Точно така е. Знам, аз съм убедена, че вие сте го чували. Жени, които казват цял живот на моето дете, всичко му давах и детето я гледа и казвам, аз не съм те карал да ме раждаш, аз ли съм те карал да ми даваш всичките ти ресурси, нали така, защото понякога ние имаме скрита изгода и всъщност ние оправдаваме нашето бездействие, защото сме го правили за някой друг, ама никой не иска от вас да сте герой. Точно така е, ние сме си виновни. Не, не, искам тук да сме честни за енергията, която губиме заради хора, ама те не го оценяват, защото те не го искат от вас. Никой не иска вие да се жертвате, вие го измисляте, това ви казвам. Да, много често го чувам. Надявам се да го разбирате. Знам, че темата не е лесна. Аз тук не ви давам всичко е любов, нали, да пърхаме смигли. Аз просто ви давам реални казуси от живота, защото аз всеки ден консултирам хора. И ми е много тъжно жена на 50-60 години, която е могла много, могла е да стане доктор, доцент, могла е да обиколи света, могла е да каквото си иска да прави, да ми каже, ама не, той мъжът ми е виновен, аз съм му дала 30 години от живота ми и той сега е при друга. Еми, тук ти не си разбрала какво му трябва и ти не си му дала ценни неща, но ти си изгубила себе си като личност. Ти си изгубила 30 години да преследваш нещо, което е химера. Така, аз съм жив пример за децата. Всичко друго промених, но към децата не съм се променила. Искам да уча още. Запиши се в Аз съм всемогъщ, там ще бъде голямата промяна. Вярно е, знам, че е вярно. Даже ми се случи с голямата ми дъщеря. Ма това е нормално. Вие трябва да отгледате децата, за да могат тези деца да започнат после самостоятелен живот. Вие не ги отглеждате за себе си. И никой няма да ви е благодарен за тези години, в които вие сте се жертвали. Защото никой няма нужда от вашата саможертва. Разбирате ли? Повечето от вас вие ставате като изтривалки. Всички да минат през вас. Всичко правите за всички и забравяте, загубвате себе си. И в един момент се събуждате на 50-60 години и хората казват, еми да си направила живота на твоите мечти, ма мене какво ме интересува, че ти не си се реализирала професионално, мене какво ме интересува, че не си обиколила света и колко си могла да постигнеш. Точно за това искам да бия тази камбана, събудете се. Никой не ви е длъжен и вие не сте длъжни на никого. Да, това е вид оправдание, точно така. Аз това на време го осъзнах с детето. Ами да, доста хора са така с децата, много хора така са с мъжете, много хора така са с родителите и много хора така са с приятелите или какво ще кажат хората. Вие си го вземете като камбана някаква и вижте дали това нещо се отнася към вас. Аз не ви познавам всеки от вас лично. Може да го поговорим това нещо на живите ни срещи. Вече ви казах, ще имаме живи срещи в София, в Пловдив, в Бургас и в Варна. Но вие сами за себе си трябва да кажете, аз къде съм героиня и за кого съм се жертвала. И този човек поискал ли от мене да се жертвам или аз го правя, за да се почувствам призната, за да си повдигна самочувствието, защото имате скрита изгода в това. Това е много ценно, което сега ви казвам. Споделяйте лайфа, дано повече хора се събудат, защото едно 80% от цяла България правят някакви безмислени действия и в един момент, когато дойде някакъв на по-голяма възраст, дойдат, те разбират, че техният живот всъщност е бил безмислен и никой не е имал нужда от това. И всъщност тези ресурси, които сте ги дали на другите, вие самите сте могли да си сбъднете всяка една мечта.
От кой курс да започна първия път? Започнете от курса Аз съм се могъш. Сега започва. Който иска, нека да напише Аз съм се могъш и ще ви пуснем линк. Защото в него точно това правиме. В него правиме сепарация с майка и баща. В него изграждаме лични граници. Прописваме вашите правила на личността. В него ние изграждаме структурата на вашата личност. Всичките другите курсове, те са за пари, за любов, за различни неща. Но вие нямате ли изградена структура? Т.е. вие не знаете кой съм аз и какво искам от този живот, какво е важно и какво искам аз да постигна, какви са моите цели. Най-накрая лайф след толкова време. Цвети, всеки ден имам лайф. И вчера имаше лайф, и ония ден имаше лайф. Курса, от който трябва да започнете, Аз съм се могъш, и след това да изкарате курса Архитект на живота. Защото там говориме как да бъда на всяко място в различните системи по правилен начин постигнат. Аз благославям сина ми, той е много спокоен и щастлив. Благодаря ти, Стояна, това го научих от теб. Благодаря ти много, Светле. Знам, че нещата, които преподавам, работят. Повярвайте ми, над 25 години съм се обучавала в най-добрите школи в Русия, в Украина, в Европа и в Америка. И всъщност това, което ви давам дори на безплатни лайфове, вие ако го осъзнаете, това нещо ще промени вашия живот. Ето в момента ви споделям някакви неща и вие веднага имате превключване, нали? Това е безплатен лайф. Смятайте на платено обучение за какво става въпрос. Да. Който иска да се запише на Аз съм се могъш. Добре, значи казахме, че е много важно вие да бъдете верни на това нещо, което вие обичате. Но за тази цел вие трябва да знаете кой съм аз, какви са моите вярвания, какви са моите ценности и всъщност кое е важно за мене като човек. Защото вие ако не слагате себе си като приоритет във вашия живот, никой няма да ви сложи като приоритет в неговия живот. И вие ако не знаете какво аз искам и как да го приоритизирам и да го постигам, това го учиме в курса Аз съм се могъш, вие тогава започвате да бъдете въвлечени, да сбъдвате плановете на другите хора. И много често ми казвате, ама Стояна, аз това го исках, а моята приятелка го постигна. Стояна, ама аз заслужавам повече, ама еди кой си го има. Този го има, онзи го има, а се аз го нямам, за тях цветята, за мене дръжките. Кой от вас си го е казвал? Бъдете честни. Кой от вас си е казвал, за всички около мене цветята, а само за мене дръжките? Какво ми е лошо на мене? Аз ли съм лош човек? Аз съм най-добрият човек, всичко за всички правя. Откакто те познавам, край с жертвите. Първо аз и като остане за другите давам. Това е много ценно, защото вие ще преживеете вашия живот на 70 години, ще станете много по-бързо, отколкото си мислите. И ако в момента вие не вземете мерки, искам да ви кажа, че в един момент, когато тръгнете отвъд, вие ще се чудите, ма аз можех да бъда съседи кой си мъж, ма аз можех да обиколя света, ма аз можех да напиша книга, ма аз можех да направя бизнес, ма аз толкова красива жена бях, ма аз можех да... Еми ти си могла, ама къде си била? Ти тогава си избъдвала на другите целите и мечтите, съгласни ли сте? Вие по цял ден се занимавате с животите на другите, давате си ресурсите безплатно и в един момент седите, оплаквате се и се жалвате за това, че вие нямате живота, който искате. Напишете ми в коментар, кой е човека, който може да сбъдне всичките ви мечти? Аз съм се могъщ. Да, който не го е минал, запишете този курс, това е нещо невероятно. Днес поделих, че от 2 години те слушам и ми помагаш да погледна на живота от друг ъгъл. Уникален човек си, много се радвам, Диана. Откакто те познавам, край с жертвите, благодаря ти, Лина. Така, Теди ни е написала, здравей Стояна, привет на всички, да, от обученията в щастлив живот намерих своето място в живота, на някой станах неудобна, с други се намерихме, благодаря. И поклон за знанията, Стояна. Благодаря и аз. Може да се запишете при Теди Груева. Тя е констелатор от нашата академия. Може да ви направи в Пловдив констелация. Благодаря, Теди. С тебе ще се видим на 13-ти. Разбирате ли за какво ви казвам? Че единственият човек, който може да промени вашия живот, всъщност е човека в огледалото. Отидете до огледалото и попитайте себе си. Защо аз нямам живота, който искам? Защо аз не сбъдвам моите мечти? Защо аз позволявам на всички да минават през мене, все едно аз съм една постелка, нали така, пред вратата? И защо аз не си разрешавам, въпреки всичките ми знания, въпреки всичките ми умения, да направя това, което искам?
Аз го записах, благодаря, вие сте уникална. Абсолютно. Който иска дълбока промяна, курса Аз съм всемогъщ, от него започнете и после на архитект на живота се запишете. Аз ставам неудобна за майка ми. Мария, майка ти ще свикне. Има такъв транзитен период, който е някъде около 3 месеца до 6 месеца. Околните вие до сега не може да сте се държали като изтривалка и в един момент да кажете, аз съм господар на живота, вие се разкарайте. Няма как да стане. Околните трябва да свикнат. Значи трябва и между 3 месеца и 6 месеца. Но повярвайте, те ще свикнат с вашата нова роля. Стига вие през тези 6 месеца да се държите по правилния начин, затова се запишете на обучението Аз съм всемогъщ и на архитект на живота ще ви пуснем линкове. Исках да стана медицинска сестра, но се съобразих с желанието на бившия да замина за чужбина и съжалявам. Знам, че всяко зло е за добро. Така, интереса и знания. Вижте сега, всяка опитност, която сте имали, тя е трябвало да я придобиете и сега се замислете в благодарение на тази опитност, аз в момента какви знания и умения имам, които ще ми помогнат. Никога не съжалявайте за вашето минало. То, каквото се е случило, е могло да се случи, ние минало не може да промениме. Но ние може да промениме нашето виждане за миналото. Това го правиме в курса Аз съм всемогъщ. И искам да ви обясна, че всички ще свикнат. Както са свикнали вие да сте спасителя, доброто момиче, доброто момче, така ще свикнат и да ви уважават. Защото вие до сега не сте се държали по правилния начин. А моята школа ще ви научи как вие да се държите по правилния начин. Аз съм всемогъщ го имаме и на книга. Замете си и книга. Обаче курса в дълбочина ви променя. Аз просто може да погледнете, днеска имаме, пуснахме едно съобщение за курса. Трима човека са написали дълбоките им промени съвсем спонтанно, защото то наистина аз съм човек практик. Така, ще го запиша и него курс Архитект на живота. Благодаря ви, автентична Стояна. И аз благодаря много. Добре, продължаваме нататък, защото много голям списък съм ви подготвил. Аз искам да съм във ваша полза. Ето, Светло е написала точно така и чувството е превъзходно. Благодаря ти, Светле, ти беше част от последния поток на този курс. Значи, правете това, което обичате. Това съм ви го обясних в подробности. Шеста точка е бъдете верни на себе си. Пуснете ми плюсче, ако разбрахте какво означава да бъда верен на себе си. Защото най-важното е вие да не живеете чужди животи. Колко от вас тук чета, аз искам, майка ми каза, бившия ми каза, какво да запиша, къде да уча, как да се обличам, как да се проявявам, какво може, какво не може. Вие докато слушате другите, включително и майка ви и баща ви, вие проживявате чужди животи. Здравей, прекрасна и вдъхновяваща Стояна, слава Богу, че те хващам наживо. Имам нужда от сродна душа, добре. Трябва да знаеме какво искаме. Ма точно това ви обяснявам. Значи, вие ако не знаете какво искате, рекламата по телевизията всеки ден ви промива мозъка. Вие много пъти си давате парите за неща, от които вие нямате нужда. Виждате нещо, което вие не разбирате, искам ли го, не го ли искам. Цялата реклама, маркетинга, цялата матрица на обществото работи за това вие да забравите кой сте, за да могат да ви манипулират чрез страх, да могат да ви контролират чрез вина, да могат да ви контролират чрез срам, да ви внушават чужди желания и да ви взимат парите. Пуснете ми сърчице или плюсче, ако го разбирате. Разбирате ли, никой няма изгода от това вие да бъдете самостоятелен, богат, щастлив, удовлетворен човек. Всички, включително и най-близките ви, те искат от вас да получат нещо. Просто такава е човешката природа. Просто такава е матрицата, в която живееме. И вие ако не поемете отговорност за собствения ми живот, аз какви са моите желания, какви са моите ценности, не поемете отговорност да ги сбъднете стратегически, да ги планирате, да правите действия, вие няма да стигнете до никъде. Вие ще работите някаква работа 50 години и накрая ще се пенсионирате с 700 лева пенсия и сте довиждане. Това е. Казах ви, като дойде време да преминете отвъд, вие ще съжалявате. Хората съжаляват, знаете ли за какви неща? Никой не съжалява, че не е ходил достатъчно време на работа. Никой не съжалява за това, че не е висял достатъчно време в офиса. Обаче всички съжаляват, че не са казали обичам те, че не са написали книгите, че не са пътешествали, че не са споделили чувствата си, че не са били автентични, че не са следвали техните желания. Пуснете ми сърчице или плюсче, ако го разбирате това. Че вие, ако не
следвате себе си, вие следвате чужди стандарти и вие влизате като винче и гайка да сбъдвате чужди мечти. И е много важно, това го учиме в курса Аз съм се мога, ще пуснем елин, който иска. Там ви уча вие да слушате себе си, да целеполагате, да правите така вашите цели, че те автоматично да се сбъдват. По този начин вие да слушате душата си и да правите действия, че вие да бъдете един удовлетворен човек. На 90 години, когато дойде време да преминете отвъд, да кажете: аз тръгвам без съжаление, защото аз сбъднах всичките си мечти и аз съм един щастлив човек, защото имам една кошница със спомени. И те хубави спомени. Аз съм разширил себе си, показал съм себе си. Разбирате ли го? Това е едно от най-важните неща. Пак ще ви разкажа за тъжната история на моя баща, който почина твърде млад и цял живот сбъдваше на децата да им купи апартаменти, коли, на всички, да бъде за всички добър. И в един момент този човек, когато реши да ходи на сафари в Африка, да приключенства, на него не му остана време и той премина отвъд. И аз бях тогава в шок. И си казах: това ли е живота? Живееш цял един живот за другите и в един момент тъмън решиш, вече си се пенсионирал и трябва да умреш. И аз бях наистина в шок. И тогава аз ползвах една техника, която се казва bucket list, 100 неща, които аз искам да постигна преди да премина отвъд. И вътре имаше много интересни неща. Имаше от рода на: искам да плувам с китовия коли. Искам да отида на карнавала в Рио. Искам в еди кой си водопад. Искам, не знам си какво, искам да напиша книга. И лека по лека, година след година, аз започнах всъщност да се движа по списъка на моите мечти. И в един момент аз искам да ви кажа, че в момента аз живея живота на моите мечти. Аз съм с мъжа на моите мечти, имам децата на моите мечти, в къщата на моите мечти, работата на моите мечти, пиша книги, пътувам, взимам награди, правя общности. Аз наистина съм един щастлив човек, защото аз попитах себе си аз какво искам. Така че ако нещо вземете от тоя лайф, това е: попитайте себе си какво искам. И вече има хора, ето като мене, сбъднали мечтите си, научили са се от най-добрите ментори, създали уникални тренинги, които в България ги даваме за 100 лева, което е 50 евро, а навсякъде по света са по 1000 евро, 2000 евро. Имам книги, които може да си купите. Не случайно съм писател и будител на миналата и на по-миналата година. Имате го този ресурс, използвайте го. Безплатни групи, безплатни лайфове, VIP групата, който иска да си я вземе. Здравейте, Стояна, аз също съм от поток 5 на Аз съм се могъщ. Наистина е страхотен курса. Много знания, поднесени по лесен начин. Аз май съм в периода, в който околните трябва да свикнат. Благодаря ти, Борислава, за това споделяне. Вижте хората от курса какво пишат. Който иска, запишете се на Аз съм се могъщ, сега започва шестия поток. Борислава, хората ще свикнат. Просто ние прекалено дълго време сме били угодни на всички. Добрите момчета и добрите момичета, всъщност те са добри за другите, но не са добри за себе си. И в един момент околните спират да ви уважават. Околните започват да нарушават вашите лични граници. Искат ви пари, искат ви услуги, идват във вас, звънат ви по никое време и даже се сърдят, ако вие се заявите като личност. Но това, което учиме на курса, е, че вашите лични граници, това са очертанията на вашата личност. И вие, ако нямате лични граници, вие всъщност не сте личност. Там давам 13 пункта и повечето разбират, че всъщност по нито един от пунктовете не са се защитили. Така че ви поздравявам за този курс, че сте го изкарали. Знам, че е феноменална промяната. Дайте време, околните ще свикнат. Хората, които не ви обичат, лека по лека така иначе ще тръгнат. Но хората, които държат на вас, те ще се пренастроят. Здравейте на всички! Така, следващото нещо е вие да не оправдавате чуждите прекалените грешки, които другите хора правят спрямо вас. Защото ако вие непрекъснато на другите хора им оправдавате действията: ма той е много изнервен, затова всеки път ме обижда. Ама той не знам си какво, моята приятелка, ма тя е много по-зле от мене и аз затова непрекъснато трябва да й давам ресурси. Ако вие оправдавате постоянно другите, това означава, че вие не обръщате достатъчно време на себе си.
как се поставят граници. Имам такива книги, може да си ги вземете или се запишете на курс Аз съм самогъш. Разбирам напълно, това е самата истина. Бъди благословена, казва Надка. Стояно отваряш очите на хората. Дано повече хора да го видят. Споделете го този лайв да стигне до повече хора, защото, нали, разбирате, че в един момент хората живеят заради неща, които си мислят, че другите искат от тях, а то се оказва в един момент, че никой не го е искал това и ние само живееме, като лишаваме себе си, семейството си от ресурси. При мене всичко се получи плавно, по вълшебен начин. Много се радвам, Светле, ма ти беше много активна в курса Аз съм се могъш. Който иска да започне в новия поток, напишете Аз съм се могъш. Който иска във VIP групата, напишете VIP група. Добре, следващото нещо е, че вие трябва да се научите да се позиционирате, за да ви уважават другите. Вие никога не трябва да говорите с тънък и престорен глас. Забелязали ли сте, че повечето жени, особено, те не говорят с техния глас. Те казват, ама извини, ама може ли? Е така, говорят като малко момиче с тих, висок глас, който не е техния. Обаче, ако гласът ти не идва от тук, не идва от гръдната клетка, ако твоя глас не е истинския си глас, ако ти не говориш с твоя нисък, естествен глас, не говориш уверено, ти подаваш сигнал на другите, че ти всъщност си жертва. И тъй като темата е как аз да бъда уверен човек, едно от нещата е вие да се научите да говорите с вашия истински глас. Аз също съм от поток 5 на Аз съм се могъш. Потвърждавам, че курсът е прекрасен. Започнах да действам, да развивам себе си и ми се получава. Благодаря ти, Стояна, вълшебна си. Благодаря ти, Василена. Вижте отзивите на хората. Значи, за мен е задължително човек, който иска да развие себе си, да го купи този курс и да си вземе и книгата. Много ви благодаря, момичета, за прекрасните отзиви. Замислете се колко от вас говорите с истинския си глас. Колко от вас се извинявате непрекъснато. Ох, извинявай, може ли едно кафе, извинявайте, ама може ли, извинявайте, аз не искам, извинявайте. Това не е човек, който обича и държи на себе си. И аз искам. Добре. Който иска, напишете Аз съм самогъш. Доколко вие говорите с вашия истински глас, напишете ми в коментар. Това е много важно. Хората не могат да ви чуят, ако вие не говорите с вашия истински глас, ако не сте автентични, т.е. вашите думи, вашето чувство, вашата мисъл, всичко трябва да бъде в една посока. Така, гласа ми идва от матката и сърцето. Чудесно. Въпросът е, пак казвам, че има жени, особено, не той ме е мъже, ама повечето са жени, които нямат истински дълбок глас и хората не ги чуват, защото говорят като малко момиченце, извиняват се постоянно. Нали, хората тогава не ви възприемат като сериозен човек. Това е, както вече ви казах, да се представяте с пълното си име. Нали така? Не Аз съм Сиси и Мими, а Аз съм Стояна. Вижте колко по-голяма енергетика има. Аз съм Мария, Аз съм Десислава. Така трябва да се представят. Иначе хората как да ви уважават? Извинявай, Аз съм Мими. Извинявай много, може ли едно кафе? Еми, няма как да те погледнат сериозно хората. В Канада постоянно се извинявам. Няма да се извинявате. Така, аз съм угодна. Няма да сте угодни. Току-що осъзнах как съм се справила, къде съм сгрешила. Добре, аз затова го правя тоя лайф. Гласа идва. Добре, последните ми плюсче, дали го разбрахте това нещо, защото са много неща, искам още някои неща да ви кажа, как ние да бъдем уверени и да излъчваме увереност. Лайфът е много стойностен, слушайте го поне два пъти, три пъти, защото на всяко слушане вие всъщност ще разберете неща, които сте пропуснали. Така, здравей, Стояна, поздрави и прегръдки. Ти промени не само моя живот. Хората около мене се промениха, факт. Благодаря и аз ви благодаря. Важно е да се представяте с истинския си глас. Люси пише, доста съм директна. Значи, внимавайте директно, да не значи аз обиждам хората. Нали? Това е друго нещо. Ако сте директна, кратки, ясни изречения, къси с вашия истински глас, хората ви разбират. Обаче, ако започнете да ги обиждате, това не е окей. С една дума, овластете се. Точно така. Кой да ви даде власт? Вие сами, ако не си сложите короната, може да чакате и 100 години някой да ви я сложи, и никой няма да ви я сложи. Имам такава книга, Правилата на царицата. Купете си я, който иска, напишете царица, ще ви пуснем линк. Ама ако чакате някой да дойде отвън да ви сложи короната, да ви каже, ама ти си стойностен човек, уважавай се, няма да стане. Вие сами вече сте възрастен човек, разберете го. Правилата сами ги пишете.
Короната сами се слагате, отношението към другите сами го определяте. По начина, по който се държите, сами със себе си и с околните, по начина, по който се представяте, вашия глас, вашата осанка, начина, по който говорите за себе си, всичко това има значение. Как да бъдете уверени, ако ходите прегърбени, извинявате се, казвате аз съм си, мими, дитка, питка, митка, как да ви гледат сериозно? Нали? Погледнете се отстрани, как ме гледат на мене хората. Затова се записвайте в Аз съм се могъш, взимайте си книгите, царицата, Аз съм се могъш, може да си вземете цялото щастие в кутия, това ни е най-купувания продукт. Но не прехвърлите отговорността върху другите, никой не ви е виновен. Хората се държат, както вие им показвате, че вие се държите със себе си. Значи вие ако не уважавате себе си, купувате си най-големите буклуци и всичко най-ефтино, извинявате се за всичко, не говорите с истинския си глас, ходите прегърбени, нямате чувство за собствено достоинство, как искате хората да ви уважават? Ми не, изобщо не е забило видеото. Поставането на лични граници подрежда живота. Да, пускаме линк към курса Аз съм се могъш. Не забравяйте да си го вземете и книгата. Следващо нещо, освен че трябва да говорите твърдо и уверено, това значи да се учите и да се усъвършенствате. Сега не е нормално да очаквате, че образованието, което сте получили преди 30 години в гимназията, на вас ви е достатъчно. Изобщо не е така. Света много бързо се развива, всичко много бързо се промени и вие трябва да се адаптирате към новите знания. Вече имаме знания от рода на коучинг, NLP, невролингвистично програмиране, имаме нови знания, всякакви. И е много важно да се запознаете с новите знания, да ги направите на практика и всъщност да живеете живота на вашите мечти според новите знания в новия свят. Значи знанията, които вие сте придобили 70-те, 80-те, 90-те години на миналия век, дори до преди 5 години знанията, вече не са актуални. Обаче, ако ми казвате, да, това го знам, не, ти ако го нямаш в живота като пример, ако го нямаш като факт, значи не го знаеш. Знание, което аз не съм направила действие, го нямам като резултат, значи аз го нямам като знание. Влязло е през едното ухо и излязло другото. Ако нямате резултатите във вашия живот, който искате да имате, значи вие тези знания не сте ги направили на практика. Аз взех щастие в кутия и започнах със силата на рода. Поздравявам те, Галя, прекрасен избор. Така че ще ви пуснем линкове, може да се запишете на нашите курсове. Аз твърда, че в България предоставяме най-модерното познание. Не случайно имаме толкова награди. Ето сега съм жена на годината, триумф в бизнеса и в образованието. Имаме в образование, сме номер едно в България за три поредни години, включително и тая година го получихме, точно защото знанията, които даваме, са лесни, бързи, качествени и най-вече водят до резултати. На нас над 90% имаме успеваемост на курсовете. Курсист, който е минал курса, на 90% още по време на курса променя своя живот. Как може да купиме щастие в кутия? Ще ви пуснем линк. Силата на рода трябва да се изучава в училище. Да, благодаря ти. Благодаря. Теди, Лидия казва, благодаря Стояна, в NLP 11 съм и вече имам успех. NLP е най-доброто NLP в България. Пак ще кажа, че сме най-добрите, въпреки че тук има много хора, които ми обясняват, ама ти не си от Брамбъл, ти не си от Оня. Да, не съм от той и от Оня, но нашите знания са потвърдени и влизат в менторската програма в Европейски университет. Всички наши курсове са единствени в България, тестирани от ХИСТЕС, Европейската комисия. Така че знанията, които давам, нищо, че са на ниски цени. Вие NLP курс под 2000 лева не може да намерите. Нашето NLP е на 580 лева. Обаче, както виждате, ето вижте какво пишат хората. Още по време на курса, веднага грандиозни резултати. Що се получава така? Щото аз съм била на 20 курса по NLP, взела съм най-доброто, направила съм го на факт в моя живот, след което си позволявам да ви го дам на вас. Разбирате ли? Така, Иво казва, здравей Стояна, за съжаление това, което ни учат в училищата е част от матрицата, там няма нищо от това, което ни учиш. Да, Иво, аз затова го правя тоя лайв, за да излеземе от матрицата. Казахме, че матрицата ни управлява чрез чувство на вина, на страх, стандартизация, ти да не знаеш какво искаш, какво ти продадат това да купиш, но ти благодаря за този коментар. Аз ви уча на обратното, аз ви уча обичай себе си, давай на себе си ресурс, бъдвай мечтите си, живей смело, защото
Само по този начин ти всъщност можеш да разшириш съзнанието ти, да имаш реални резултати и да направиш щастливи другите хора. А, да, най-добрите си, ай, не опито, нямам думи. Ето, вижте Таня Николова какво казва. Ще го пуснем и него като обучение. Изобщо, който може, влезте в MBA, това е Masters Business Administration. Ние сме единствените, които сме към университет в Чехия, ни признаха, Хистес са атестирали мене като преподавател всичките ни обучения и може да вземете международно призната диплома за над 750 часа обучение, да бъдете коуч или ментор на международно равнище. Дипломата е призната в 190 държави. Аз не знам друг България да дава такива възможности. Така, Светла казва, аз съм възхитена от практиките, които даваш, всичко работи на 100% и много бързо. Да, абсолютно. Как мога да пусна книга? Ще пуснем линк. Така. Много коментари. Може да някой да не успея да отговоря. Деси, благодаря. Бъдете благословени и вие всичките. Когато говоря твърдо и уверено, мисля, че критикувам. Ами тези начи и прекалено твърдо и уверено говориш, трябва да говориш кратко, ясно, с 5 думи изречения максимум. След което не трябва да отдаваш прекалено много значение, те ще свикнат. Имам интерес към NLP, добре. Който иска NLP, да напише NLP. Който иска коучинг, напишете коучинг. Който иска констелации, той започва на 29 април. Това ни е бестселър курса, който променя квантовото поле, миналото, родовите програми, напишете. Стояна, улучихте на живо, това е на пари. Да, вече всички знаете, че е на пари любов и късмет, че имате минимум цяла седмица. Така че учете се и не дейте да мислите, че знанията, които имате, ви стигат. Света се променя, на вас ви трябват всеки път нови знания. Аз всеки ден уча нещо ново. В момента съм в 3 курса, най-евтиният курс струва 7000 лева. За да мога аз да ви давам най-качествените знания, аз самата трябва да уча. Така, просто се чудо откъде е тази енергия, позитивизъм в тебе. Раздаваш се безкрайно. Благодаря, Людмила. Много мили думи. Всичките сте уникални. Щом сте на моята страница, значи си приличаме. Вие приличате на мене по енергия, по това, че искате да давате. Нали знаете, че подобното привлича подобно? Според мен първо трябва да изчистим себе си, за да можем да бъдем полезни. Цветомира, точно за това предлагам обучението, което се нарича констелации. В моята MBA програма вътре имаме констелации, 26 часа е програмата, 40 няколко часа практика, имаме и бизнес констелации, имаме коучинг, имаме всичко. А който няма време за констелации, замете си книгата Силата на рода, но на констелациите е много по-силно. Така, имаме живот преди Стояна и след като я срещнах. Много ти благодаря, Поли. Констелациите ме вълнуват, че ви пуснем линк. Аз си купих 5 книги в момента. Работя по практиките от енергията. Много съм доволна, много се радвам, скъпи приятели. Добре, продължаваме. Следващото нещо е да търсите вдъхновение. Вие след като сте на нашата страница, значи сте намерили вдъхновението, но по принцип винаги съм ви казала да търсите неща, които ви вдъхновяват. Защото вашия ентусиазъм, това е връзката с Бога. Ентусиазъм е връзката с Бога. Търсете това нещо, което ви ентусиазира, това, което ви дава енергия. Това означава, че сте на правилния път. Ако ментора ви дава енергия, значи сте при правилния ментор. Ако идеята ви дава енергия, значи сте на правилното място. Ако храната, предаването, книгата ви дават енергия, значи сте на правилното място и продължавайте по този път. Търсете, винаги избирайте това, което ви дава енергия. Пуснете ми сърчице или плюсче, ако го разбирате. Дори само от целия лайф да вземете това нещо е много ценно. Какво сега ми дава енергия? Какво ми се пие сутринта? Кафе ли ми се пие или чай ми се пие? Слушайте какво ще каже вашата душа, вашето сърце. След това, каква книга сега ми се чете или по кой път искам да отида? Дали искам пеша да отида на работа или искам да отида с това? Или с колегата ли искам да обядвам или искам да обядвам сам? Просто непрекъснато се питайте какво избирам аз, какво искам моята душа в момент. И това нещо ще ви даде такава енергия. Даже сутрин съм ви я дала тая практика. Погледнете се в огледалото и попитайте, душа моя, сърце мое, какво искаш днес? Какво да направя, за да бъдеш
Ти, най-важният човек в моя живот, щастлив. И слушайте сърцето, душата, какво ще ви каже. Ако започнете да живеете по душа, ако започнете да избирате нещата, които ви дават ентусиазъм, вие на 100% за отрицателно време ще промените към хубаво вашия живот, защото ще бъдете в ресурс. Повярвайте ми, вашата душа никога не прави грешка. Тя знае винаги най-правилния избор. Даже мога да ви дам една техника, всеки път, когато не знаете какво да направите, просто попитайте пространството. Скъпо мое квантово пространство, искам да се свържа с тебе. Това го учим, между другото, в курса за душата, още може да се включите. Попитайте, скъпо мое пространство, но е важно около вас да няма никой, да сте поне малко в тишина и да се свържете. Даже може да дадете намерение. Искам да се свържа с общата душа. Искам да се свържа с квантовото пространство. И попитайте, каква е причината аз да преживявам това нещо? И изчакайте в тишина, първото нещо, което ви дойде на ум, това е вярното. Защото ние имаме много по-малко въображение, отколкото си мислиме. Или попитайте, какво е правилното за мене решение, или какво трябва да направя в тази ситуация. Но е много важно да сте в тишина и да няма хора около вас. И слушайте себе си. Първият отговор, който ви дойде, то е верния. Защото ние имаме много по-малко въображение, отколкото си мислиме. Искам да ви обясня, че във вас са всички отговори. Никой от вас ви давам конкретни предписания, но всъщност истината е, че във вас е цялата информация. Който е бил на обучение при мене, знаете, че аз непрекъснато ви питам, кой си ти, какво искаш сега, какво иска твоята душа, кой е правилният отговор за тебе, защото никой отвън не знае точно вашата история, не знае точно вашите възможности, не знае точно вашия път, но вашата душа никога не прави грешки. Така че пробайте ги тия двете практики, ще разберете как да търсите вдъхновението и как винаги да живеете в потенциала, в любовта и в радостта. И последното нещо, преодолявайте страховете си. Защото много от вас, аз имам такава книга «Живот без страхове», който не си я поръчал, напишете «Живот без страхове» и аз ще ви пратя линк да си я поръчате. Много от вас не преживяват мечтите си, защото, скъпи приятели, вие сте се съсредоточили върху вашите страхове. Тоест, вашите страхове са по-големи, отколкото са вашите мечти. И в един момент вие трябва да изберете, искам сега да изберете, какъв живот ще живея? Живот, който е диктуван от моите страхове, които на 99% никога няма да се сбъднат, или аз искам да живея живота на моите мечти, аз искам да бъда всемогъщ и да разгърна този божествен потенциал, защото пак казвам, душата ви не прави грешка. Вашето тяло, това е вашия аватар, който душата е избрала. Вашите роднини, всичките, душата ги е избрала, името ви, мястото, където да се родите, семейството, външността ви, всичко е идеално, за да изживеете живота на вашите мечти. Пак казвам, душата никога не прави грешка. Така че, скъпи приятели, живот без страхове. Добре, който иска си го, да си го напише. Но искам вие да заявите намерение. Аз желая и съм твърдо намерен да изживея живота на моите мечти. Искам да намалите страховете и да се фокусирате върху живота на вашите мечти. Тук при нас купона е, разбира се, безкрай. Така че ще ви оставям. Пак ви казвам, запишете се на Аз съм всемогъщ, запишете се на Архитект на живота, бъдете благословени, констелациите във VIP-групата ви чакаме. Ще пуснем линкове. Прекрасна вечер. Откакто те следвам, питам душата си, постигам мечтите си. Много се радвам, Лина. Фантастична вечер. Споделяме лайфа, защото е безценен. Чакаме ви в нашата група, защото утре започва безплатно обучение. Аз обичам себе си в Телеграм. Който не е в Телеграм, се записвайте, защото там получавате качествени безплатни знания. Споделяме лайфа и до скоро.